Добър вечер. Вие сте с новините на телевизия Шумен на 14 септември. Аз съм Ирина Павлова. Започваме с най-важното от деня. Представителя на община Шумен в общото събрание на ВИК Русица Антонова ще гласува за предложения от държавата нов управител. В първия учебен ден над 60 полицейски служители ще следят за реда и сигурността край училища и детски градини. Пожар изпепели един от складовете в бившия тютюнев комбинат в Шумен. Огъня вероятно е лумнал при рязане на старо оборудване. Икономическата комисия към Общинския съвет в Шумен упълномощи заместник кмет Русица Антонова да гласува за предложения от държавата нов управител на ВИК Шумен. Утре ще се проведе общо събрание на съдружниците във водоснабдителното дружество. Основна точка в дневния ред е освобождаване на досегашния управител инженер Светлозар Дамянов и избор на нов ръководител. В началото на заседанието на Икономическа комисия стана ясно, че по молба на министъра на регионалното развитие и благоустройството името на кандидата за управител на ВИК Шумен ще бъде запазено в тайна до провеждане на общото събрание. Председателят на Общинския съвет, професор Борислав Беджев, каза, че кандидата, който ще бъде предложен от представителя на държавата, осъзнава, че проблемите в дружеството са много. Професор Беджев допълни, че кандидата напълно отговаря на изискванията за заемане на длъжността управител на ВИК. Председателят на Икономическа комисия Иван Ламбов обяви, че заседанието ще се проведе при закрити врата и помоли журналистите да напуснат. По-късно той оповести решенията на комисията. Присъстваха 6 от общо 7 члена на комисията. С пълно мнозинство всъщност приехме това решение, точка 5 и 6 от дневния ред на общото събрание. Както вече казах, нас ни удовлетворява предложението за кандидат от гледна точка на това, че човекът наистина има дълги години опит в тази сфера, има и нужното образование също в тази сфера. Сега аз лично не го познавам този човек, така че преценката е направена изцяло на базата на CV-то, което получихме заедно с обявяването на името на кандидата. Образувани са избирателните секции на територията на община Шумен за предстоящите на 6 ноември президентски избори и национален референдум. Съгласно заповедта на кмета Любомир Христов, на територията на общината ще се гласува в 127 секции. Определени са и местата за обявяване на избирателните списъци. Те ще бъдат поставени до 26 септември. Гражданите могат да направят справка къде се намира секцията, в която следва да упражнят правото си на глас според административния си адрес. Поглед и към първия учебен ден. Над 60 полицейски служители ще следят за реда и сигурността в районите на детските и учебните заведения на 15 септември. Засилено полицейско присъствие ще има около 25 училища в Шуменския регион. Още за мерките за безопасност вижте в следващия репортаж. Повечето училища са в райони с интензивен трафик и затова в първия учебен ден униформените служители ще бъдат на местата, където минават децата на път за училище. И тази година на 15 септември край училищата ще бъде особено оживено, тъй като на тържествата за откриването на новата учебна година присъстват и много близки на учениците. До мен е говорителят на областната дирекция на МВР в Шумен Ася Йорданова, която ще ни припомни съветите за безопасно движение на най-малките участници. Най-важното при децата, за родителите и както за всички нас е да запазим децата живи и здрави не само в първи учебен ден, но и през цялата година, както и през летните месеци. В тази връзка искаме да призовем най-малките деца да пресичат на обозначените места, да спазват указанията и съветите на родителите си, да минават по най-кратките маршрути до училище и по маршрутите, които са най-безопасни за тях. Препоръките към родителите са предварително да обходят маршрута заедно с децата си и да им припомнят правилата за безопасно движение. Внимателни трябва да бъдат и шофьорите, особено по отношение на скоростта край учебните и детски заведения. Учениците нека да бъдат внимателни по отношение на придвижването си, да не го правят
по пътното платно, а само на обозначените за това места. Нека да пресичат по пешеходните пътеки. Хубаво е да имат някакъв светлоотразителен елемент по облекото си или по раниците си или по чантите, с които се предвижват. От полицията се обръщат с апел и към гражданите да не подминават нарушенията на пътя и да сигнализират, за да могат органите на реда да реагират своевременно. И още по темата. Пешеходните пътеки около детските градини и училищата в община Шумен са освежени преди първия учебен ден. Общинското предприятие Строителство и благоустройство поднови маркировките с цел по-голяма безопасност на децата при пресичане на улиците. Хоризонталната маркировка по 49 улици в Шумен бе освежена през лятото. Дейностите бяха включени в гаранционния срок за поддръжка на улиците, асфалтирани след изпълнението на проекта за водния цикъл на града. Преди първия учебен ден бе обновена маркировката и по останалите пътни отсечки, като акцентът падна върху районите около детските градини и училищата. Изразходвали сме около 10 баки боя, т.е. около 250 кг боя маркировачна. Казах, в продължение на 10-12 дни се работи ежедневно по маркирането на пешеходните пътеки. Новото, което е в града, може би сте забелязали, на пешеходните пътеки слага един жълт надпис в началото на всяка пътека. Погледни наляво с цел да се привлече вниманието на пешеходците. По график пешеходните пътеки се освежават два пъти годишно. По улиците с засилен трафик обаче това се прави и по-често, уточни Сергей Стойков. Голям пожар горя миналата нощ в бившия тютюнев комбинат в Шумен. Това съобщиха от прес-центъра на полицията. Опожарен е един от складовете. По всяка вероятност огън е причинен при рязане на старо оборудване. Сигналът за избухналата огнена стихия бил получен малко след 1:30 тази нощ. Към бившата тютюнева фабрика били насочени 4 противопожарни автомобила с 12 огнеборци. Пламъците обхванали един от складовете на комбината с площ от 1400 квадратни метра и унищожили покрива и старо оборудване. Пожарникарите успели да се справят с огъня, като използвали 30 тона вода и 200 литра пенол и така спасили от изгаряне съседни складови помещения. От полицията съобщават, че предполагаемата причина за пожара са огневи работи и изрязване на старо оборудване за скрап. Още теми в емисията. 9 заявления за изкупуване на частни гори в стопанствата в Шуменска област са подадени до момента. Това съобщиха от Североизточното държавно предприятие. Крайният срок за подаване на документите изтича на 19 септември. За 6 от имотите документите са внесени в Централното управление на Североизточното държавно предприятие, а за останалите 3 в Държавно горско стопанство Шумен и в Държавно ловно стопанство Паламара. Основната цел на процедурата е по-ефективното стопанисване и опазване на горите, тъй като в момента има много частни гори, където предвид малките площи не се извършват необходимите лесовъдски мероприятия. Регламентът предвижда да бъдат закупувани само поземлени имоти в горски територии, които са собственост на физически лица. Максималната им площ е до 5 хектара и не са били предмет на договор за замяна. Съгласно утвърдените правила, при първия етап на класирането с предимство ще се ползват малките частни горски имоти от 1 декар до 20 декара в съседство с държавна гора. Процедурата стартира на 18 юли и до момента са подадени документи за общо 47 имота в границите на 4-те области – Варна, Добрич, Търговище и Шумен. Сключените договори ще бъдат на обща стойност до 100 000 лева. Астрономическият екип на Шуменския университет епископ Константин Преславски обявява ден за свободни посещения в обсерваторията на Шуменското плато. По повод началото на академичната година на 16 септември, обсерваторията ще отвори врати за студентите, преподавателите и служителите на висшето училище. Покана да наблюдават небесните тела има и към учениците, гражданите и гостите на града. Наблюденията ще започнат от 19 часа и 45 минути. Утре е рождения ден на телевизия Шумен. По повод празника на 17 септември, събота, каним нашите зрители и приятели на гости. В деня на отворените врати ви очакваме от 10 до 12 часа. Сега нека си припомним най-важното в емисията. Представители на община Шумен в общото събрание на ВК Русица Антонова ще гласува за предложения от държавата нов управител. Първият учебен ден над 60 полицейски служители ще следят за реда и сигурността край училища и детски градини.
Пожар изпепели един от складовете в бившия тютюнев комбинат в Шумен. Огънят вероятно е лумнал при рязане на старо оборудване.